Здравейте, мили приятели! Днес ще извършим ритуал за освобождаване от врагове. Когато взаимодействаме с други хора, ние ги допускаме в нашето вътрешно пространство и те оставят отпечатък в нашето поле. И когато тези хора са зложелателни, а ние не сме били в център, не сме разбирали, че те са зложелатели, манипулирали са ни, те са успяли да ни навредят. И затова ние сега ще направим обратка на врага, ще освободим своето лично пространство от всичкия негатив, който не е наш. Това се нарича възстановяване на закона на равновесието и ние казваме на другите хора: това не е мое, вземи си го обратно. Този негатив не може да бъде преработен от нашия организъм и затова ни вреди. Затова ние връщаме всичко обратно на всички и нека всеки отработва собствения си негатив. Затова сега призовавам всички ангели, архангели, учители, наставници, духове на любовта, всички земни духове и богове и всички учители, покровители, както и самият Творец, да защити мен и всички, които ме слушат, моето пространство, тяхното пространство, и да се помогне на мен и на всички, които ме слушат, да се освободим от всички вредоносни влияния в нашето пространство, от магии, проклятия, завист, уроки, всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, от всички негативни въздействия, които са извършени срещу нас, и да се пречисти и излекува цялата наша енергийна система. На всички нива, всички чакри, всички тела, във всички жития, бития и времена. Така да бъде во веки веков. Амин. И този ритуал ще бъде активен и актуален по всяко време, което ще се гледа и ще чисти мен и всички, които ме слушат, от врагове и от негатив. Така да бъде во веки веков. Амин. Пускам специален енергиен канал, който да съживи този клип и да работи с него, с всички нас по всяко време. И ще чисти мен. Този клип чисти мен, този ритуал ще работи и ще бъде жив и активен. Всички енергийни потоци, всички сили ще бъдат активни в него по всяко време, когато се гледа, ще чисти мен и всички, които ме слушат от врагове, негатив, същности, порчи, проклятия, глас, злост, завист и всякакъв негатив. И сега пристъпваме. Призовавам силата на огъня. Призовавам силата на въздуха, силата на водата и силата на земята. Тази сол олицетворява силата на земята. С този ритуал ще извикаме най-високият ипоностас на Твореца, който е Сатурн и се нарича Съд Божий. С него възстановяваме баланса и справедливостта и всичко, което ни е причинено, ще бъде излекувано. Всички последствия от вредата, която враговете са ни били нанесли, ще бъдат примахнати и всички врагове ще бъдат наказани. И така започваме. Сега тук ще осветим това пространство и ще го защитим, защото тук ще неутрализираме негатива и враговете. Тук с тази свещ ще активираме Сатурн, който се нарича Съд Божий. Ще работим с законите на справедливостта и всичката справедливост ще бъде възстановена. И така, това пространство е защитено. Моля всички богове, богини, ангели, архангели, пазители, хранители, духови на любовта да защитят мен, моето пространство
и пространството и хората, които ме слушат за извършването на дадения ритуал. И сега започваме да викаме съответните сили. Секунда. Тъй като съм самичка и това е втория клип, който правя, тъй като първия не ми се получи достатъчно добре. И така започваме. Призовавам силата на Луната. Призовавам силата на Луната. Призовавам силата на Луната. И тя влиза в моето пространство и в пространството на всички, които ме слушат. Призовавам силата на Венера. Призовавам силата на Марс. Това е Коколино Котарак, който е дошъл и той да работи тук и си търси шамарите. Изчезни! Призовавам силата на Меркурий. Призовавам силата на Юпитер. Призовавам силата на Слънцето. Марш. И призовавам силата на Сатурн, която се нарича Съд Божий. И в това ангелско пространство, това божествено пространство, ще се чистят нашите лични емоции, всичкия гняв, всичката ненавист, всичката ревност, всичките страхове наши ще се чистят и ще се лекуват тук. А тук, в това пространство, чрез Сатурн, сега активираме Сатурн, ще чистим нашето пространство от врагове и ще прилагаме правосъдие. Така. И този ритуал се получава като 2 в 1, защото нашия негатив ние сами не можем да си го изчистим, този, който ние сами сме произвели. Нашите травми, нашите обиди не можем да ги изчистим сами и тук ще молим висшите сили да ни помогнат и да ни излекуват. Сега как ще практикуваме? Това го слагам тук. Даже така ще е най-удачно да се сложи. Приготвихме и започваме в този лавров венец, в това лаврово листо влагаме всичко това, което ни дразни, и това е нашия първи враг. Т.е. спомнете си, най-големия си враг е човек, който най-много ви дразни и ви пречи. И кажете неговото име тук. Почваме да го унищожаваме. Първия ни враг е унищожен успешно. Този човек, тъй като ни изгаря хубаво листото, виждате ли, е използвал услуги на черномагиосници. Унищожихме врага, изпепелихме го, виждате, нищо не става от него. Султа неутрализира всичко, а негатива, който този враг е изпратил на нас в нашето пространство и ни е навредил, се връща обратно при него безвъзвратно. И присъдата и плащането започва веднага. Връща се негатива за винаги, той е негов личен. Връщат се 98% от неговия негатив
и 2% отиват за преработка на Вселената и тази енергия се преработва за общото благо на всички нас. Тъй като този враг е използвал черномагически услуги, плащал е за да вреди, наказваме колдуните и черномагиосниците. Без значение какъв ранг са имали, всички магиосници и практици, които професионално са извършвали магични действия, всички помощници на този враг се наказаха. И наказанието е безвъзвратно, неотменимо и започва да плащат веднага. Колдуните и магиосниците са наказани, без значение какъв ранг са. Пред Сатурн, Съд Божий, няма значение кой колко е велик, кой колко е хитър и какви защити и хитрости прилага, тъй като там се вижда всичко. Сатурн е свързан също и с дяволската администрация, тъй като дявола не е нещо лошо, не е нещо страшно. Дявола и неговите сили са просто като прокурорите и изпълнителите на присъди. И при тях всички тайни делишки и тъмни се знаят. Нищо не може да бъде скрито, каквито и хитрости да се прилагат, тъй като правосъдието Сатурн и всички свързани и производни към него сили поискат от дявола да представи досието на някой, те го доставят и започва разправа и горе и долу. Така че тези магиосници тук бяха наказани и всичките им делишки, хитринки бяха разконспирирани. Сега благодаря на Сатурн, на всички ангели, архангели, защитници, покровители и на самия Творец за изчистването на мен и всички, които ме слушат от враг номер 1, който сега изгорихме, и всички негативни въздействия, програми, всичко, което ни е причинил, всичко, което ни е желал, се изчиства от нас и се връща при него необратимо и завинаги. Благодарим на Сатурн за правосъдието. Така да бъде във веки веков. Амин. Това е следващия враг. Враг номер 2. Вложете тук името на човека, който ви е вредил и вие знаете, че ви е вредил. Изгаряме го. Тук също има черномагични въздействия. Тук една малка част казва да гори, което значи, че има опити да се мами системата. Хоп, изгорихме ги. Всичкия негатив, всичкото лошо самочувствие, всички проклятия, всички злоили пожелания, всички магии, уроки, всичко, което е желал, всичко, което е правил този враг, се връщат обратно при него необратимо. Така да бъде във веки веков. Амин. А тук наказваме всички, които са помагали, всички практици на този враг да вреди на мен и на всички, които ме слушат. Така да бъде във веки веков. Амин. Колдуните и магиосниците са наказани, без значение какъв ранг имат и каква сила и колко са. Всички, които са помагали на враг номер 2 да вредят на мен и на всички, които ме слушат, са наказани необратимо и завинаги. Присъдата влиза в сила веднага и започват да плащат. Друг път да проверяват и да ни вредителстват. Тъмните практици също могат да помагат. Нека започнат да помагат. Така, благодаря на Сатурн, на всички ангели, архангели и сили защитници и лечители, които освободиха мен и всички, които ме слушат. Враг номер 2 от всички негативни негови действия към мен и последствията.
А тук се лекуват всички наши негативни чувства, защото няма как да не изпитваме негативни чувства към човека, който ни е вредил. Лекуваме се, освобождаваме се. Благодаря на всички ангели, архангели, лечители, както и на боговете лечители, за лечението на мен и всички, които ме слушат от нашите собствени негативни емоции. И настъпва при нас, при мен и при всички, които ме слушат, пълно емоционално освобождение. Това е враг номер 3. Кажете името на враг номер 3. Всички негативи, всички манипулации, всички лъжи, всичко се връща. Каквото и да планирал този враг срещу мен и всички, които ме слушат, всичко, което ни е причинил, незаслужено, всичкия егоизъм, всичките лъжи, всички манипулации, всичките вреди се връщат при него в чист вид. И аз и всички, които ме слушат, сме свободни. Опа! Дойде този враг, дойде направо при Сатурн. Значи това е нагло същество. И ще се вземат с него доста сериозно. Така, за превъзпитание. Благодаря на Сатурн, на всички ангели, архангели, защитници, покровители и учители, за освобождението на мен и на всички, които ме слушат от враг номер 3. А тук се изчистват всички мои и ваши негативни емоции към този враг. Настъпва хармония, щастие, благоденствие. И аз и всички, които ме слушат, сме освободени от корист, от използване, от нараняване, от лъжи, измами, пожелания и всякакъв негатив. Всичко си замина обратно при врага и, както видяхте, Сатурн го прибра за превъзпитание. Така, враг номер 4. Този враг е използвал също магична помощ от практици. Така. И защити си е правил срещу обратка. Но защити срещу обратки няма, когато се работи с най-високите и ипостаси на Твореца. За Твореца не съществуват и за правосъдието от висока инстанция. Не съществуват защити. Всичко си влиза откъдето трябва и ляга необратимо, така че да не може да се прихвърли, да не може да се измами, да не може да се премахне. И този, който е вредил, да си научи уроците, че не трябва да вреди, не трябва да желае чуждото, не трябва да разпространява негатив, а трябва да влезе в потока на любовта и да стане добър човек. Така че присъдата започва да се изпълнява веднага. Всичкият негатив е усвоен обратно и е легнал необратимо и завинаги. Така да бъде във веки веков. Амин. Благодаря на Сатурн за освобождението на мен и всички, които ме слушат от този враг. И след като е използвал магиосници, наказваме магиосниците, които са помагали на този враг. Оха! Наказани са. Магиосниците са наказани, всички колдуни, магови, вещици и практици от всякакво естество, които са помагали на този враг да вреди на мен и на всички, които ме слушат, са наказани необратимо и завинаги. Разрушени са всички тяхни защити срещу обратка и от откат. Издадени са присъди и се започва да се плаща веднага. Изпълнението на присъдата започва на секундата. Така да бъде във веки веков. Амин. Това е следващия наш враг.
този враг е използвал магични инструменти и практици. Тук виждате ли едно кътче има, не иска да гори, че е правил и разни ритуали да избягва наказания. Всичко е разрушено и започва да плаща всичката негативна енергия, всички магични ритуали, въздействия, всичката вреда, всичките последствия от вредата се примахват, врага си прибира всичката мизерия и наказанието започва веднага. Наказваме магиосниците и практиците, които без значение какъв ранг са, какъв сан са и какво положение вземат, са помагали на този враг да вреди на мен и на всички, които ме слушат. Всички магични въздействия са унищожени, неутрализирани и последствията, всичко, което е причинил този враг, е неутрализирано и аз и всички, които ме слушат, сме щастливи, спокойни, красиви, успешни, здрави и повече. Ники! Извинете. И всички сме свободни от врага и неговото въздействие върху нас. Така да бъде во век веков. Амин. Благодарим на Сатурн и на всички сили, които са призовани за освобождаването на мен и всички, които ме слушат, от този враг, от неговия негатив и последствията от този негатив. Тук се лекуват всички наши негативни чувства, емоции към този враг и ние сме свободни. Така да бъде во век веков. Амин. Това е следващия враг. И този враг е наказан. Цялото него негативно влияние, всички програми, подпрограми, структури, програми, всички негови пожелания, всички негови слова и дела, всичко, с което ни е навредил, се неутрализира и целият негатив се връща на 100% при него. Всичкото му дно, което е изпратил на нас, и ние сме свободни от този враг и от неговото влияние. Така да бъде во веки веков. Амин. Следващия враг. Този враг е наказан и освободен и унищожен от нашето пространство, от всичките ни енергийни системи, от всичките ни чакри, от миналото, от настоящето, от бъдещето. Цялото негово негативно влияние е освободено, унищожено и врага е прибрал всичкия свой негатив. Всичко, което не е наше, напусна нашето пространство завинаги и необратимо във веки веков. Амин. Не подлежи на възврат. Защо не подлежи на възврат? Защото когато вредят, някой път враговете, които разбират, се отбиват, правят различни хитрости, за да върнат това, което ние пращаме на тях, се опитват да го върнат при нас или да го прехвърлят на някой друг. Необратимо се връща негатива при нашите врагове и те започват да плащат веднага. Тоест ние им помагаме да се поправят. Следващия наш враг. Този враг е вредил магично, плащал е на помощници и сам е работил. Всички негативни програми, подпрограми, клетви,
всички пожелания, всички ритуали, всичко, което е изпратил този враг, всичко, което е направил, всичко, което ни е желал, се унищожава и напуска моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, завинаги безвъзвратно, и се издава присъда. И се възстановява закона на равновесието. И се наказват всички помощници, които са помагали на този враг да вреди. На мен и на всички, които ме слушат. Без значение какъв ранг има практик. Колдуните и магиосниците са наказани. Наказани в веки вечни да горят в ада. Така да бъде във веки веков. Амин. Малко парченци се скрило. Всички отводи, переклади и хитрости са унищожени и настъпва абсолютно 100% правосъдие. Всеки каквото ни е желал, всеки каквото ни е сътворил, ще си плати. Всички негативни напуска мен и всички, които ме слушат, и ние сме чисти, свободни и защитени. И този враг повторно, всички врагове, които тук изгорим, повторно не могат да ни вредят. Ние се освобождаваме от тях завинаги, те завинаги във веки веков напускат нашето пространство. Така да бъде във веки веков. Амин. Следващия ни враг виждате ли, този враг, тъй като падна и не иска да гори, е бил най-сериозният ни враг. Най-много е вредил. Използвал е магиосници, плащал е и го унищожаваме. Бил е най-опасен за нас. И бил стар. От много време е вредил. Упорито. Унищожаваме всички магии, проклятия, уроки, пожелания, програмиране, влияние, злоба, завист, ярост. Всичко се освобождава от моето пространство и всички, които ме слушат. Примахват всички същества, любова, плана и произхождение от всички енергийни системи на мен и на всички, които ни слушат. Освобождават се чакрите, освобождава се пространството от всякакви същности, от всякакви негативни същества, ларви, химери, джинове, драуги, мъртъвци, демони, дяволи, змии, рептили, от всякакви негативни структури. Унищожават се всички гробищни въздействия, всички демонични, бесовски, адски структури и въздействия напускат моето пространство и пространството на всички, които ме слушат. Така да бъде във веки веков. Амин. Така, сега наказваме практиците, които са помагали на този враг, без значение колко се, какъв ранг са и какъв е периода на направия. От самото начало на вредителството, от първата поръчка до последната, във всички времена, във всички животи се наказват тези практици. Дори тези, които не са живи, започват да плащат сега и веднага и в новия си живот, в който са отишли. Висшите сили знаят как да се разпоредят. Ето, виждате, една част отиде тук при Сатурн на превъзпитание. Това са активните магиосници, които все още работят против мен и всички, които ме слушат. Така да бъде в веки веков. Амин. Ще ме извините, понеже съм руска школа и малко всичко на руски ми идва в устата. И ми е сложно да превеждам, да говоря на български. Не, че съм голяма рускиня, просто уча на руски и е автоматичен навик. Така, това бяха известните за нас врагове, като при повтарянето на ритуала, който трябва да бъде извършен поне 9 поредни дни, можете да сменяте имената на вредителите, които знаете. Този ритуал остава ваш и ще можете да го ползвате по всяко време и винаги, когато имате необходимост. Сега започваме.
да чистим общо, тъй като има врагове, които ние не знаем. Това са всички наши съперници. Тези съперници, които са некоректни в любовта, в работата, във всички сфери на нашия живот. Унищожаваме всички наши съперници. Унищожени са всички съперници в моето пространство, в любовта и в кариерата и всички сфери на моя живот, на мен и на всички, които ме слушат. Свободни сме от тяхната злоба, от тяхната вреда, от тяхните пожелания, от това, че искат да вземат това, което ни им принадлежи. Наказани са, отстранени са завинаги и век веков от моето пространство и пространството на всички, които ме слушат. Наказваме магьосниците, които са помагали на нашите съперници да ни вредят, които са искали да вземат нашия любим, които са искали да вземат нашата работа, които са искали да вземат нашите блага. Наказани са всички магьосници, които са помагали на всички наши съперници. Така да бъде във веки веков. Амин. И във все времена, и докато свят светува, така да бъде във веки веков. Амин. Наказани са. И благодаря на Сатурн и на всички сили, които сме призовали, на ангели, архангели, земни богове и ипоностасите на планетите и боговете, които отговарят за тях, за освобождението на мен и всички, които ме слушат, от съперниците, за любовта и кариерата, от всички некоректни хора и същества, които искат това, което ни им принадлежи и посягат на нашите блага, на нашата любов, на нашето имущество и на всичко, което ни се полага на нас по право. Наказани са и всички, които са им помагали. Така да бъде във веки веков. Амин. Така. Това са всички хора, известни и неизвестни. Вижте си ли знаят всичко, няма нужда да ги знаем, които са повредили на нашето лично щастие, на нашата реализация в живота. И са прикрили нашите пътища за успех, за професионална реализация, на лично щастие, на най-добрия за нас партньор, за най-добрата за нас работа, за творческите ни идеи и нашето творчество и реализация личностната. Това, за което сме дошли тук. Унищожаваме всички тези врагове, които са ни попречили. По какъвто и да било начин. С злоба, завист, магични негативни въздействия и влияния, с слова, дела, мисли, какъвто и да било начин. Всичкия негатив и всичката вреда и последствията се унищожават и нашите пътища се отварят за успех, щастие, любов, професионална реализация на мен и всички, които ме слушат. Освободени сме от същества, от влияние, от злоба, завист, от магии, проклятия, пожелания и всякакъв негатив. Свободни сме. Така да бъде във веки веков. Амин. И благодарим на Сатурн и всички ангели, архангели, наставници, покровители, защитници за освобождаването на мен, всички, които ме слушат, от негатива върху личното щастие и самореализация. Така да бъде във веки веков. Амин. Тук чистим всички наши страдания, лекуват са нашите комплекси, всички спомени от провал, всички негативни чувства, които пречат да вярваме в себе си, всичко, което пречи да се харесваме, всичко, което пречи на нашия успех, се лекува тук. И всички програми, подпрограми, които сами сме създали и вредят на нашето самочувствие и красота. Това е врагът,
който е повредил нашата любов и ние нямаме партньор, или партньора ни не се държи достатъчно добре с нас. Всеки, който е завидял на моята любов и на любовта на всички, които ме слушат, и е навредил, откраднал или въздействал по какъвто и да било начин върху моята любов и любовта на всички, които ме слушат, на всички нива, на всички тела, във всички жития, бития, времена и измерения, се унищожава и напуска моето пространство и пространството на всички, които ме слушат. Тук има магични въздействия. Се закачи директно за Сатурн, видяхте ли? Така. Унищожаваме този враг. Изпепелене от моето пространство и пространството на всички, които ни слушат. И всичката вреда, която ни е причинил, и последствията отиват при врага. И той започва да плаща веднага. Така да бъде във веки веков. И тъй като е ползвана магична помощ, ще накажем магиосниците, които са помагали на враговете, които са вредили на нашата любов, на любовния ни живот, на щастието в любовта, попречили са на това да бъдем обичани, да бъдем обгрижвани и да изживяваме радостта, която ни се полага от любовта. На 100% наказани са магиосниците. И този негатив напуска моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, за винаги и във веки вечни, и във все времена, докато свят светува. Така да бъде във веки веков. Амин. Тук защитка има. Но я унищожихме. Сатурн се зае с това нещо. Видяхте как се лепна там. Или не видяхте, ако не снимам сама, не мога да видя, после ще гледам клипа. Така, тук ще унищожаваме врага, който е навредил на нашия сексуален живот и заради него ние нямаме секс, нямаме удоволствие в секса, имаме различни сексуални проблеми. Изчистваме се. Тук е имало магично въздействие поради някаква причина. Може да е било любовна магия, любовна привязка от бивши, които ни желаят ние да имаме щастлив сексуален живот с други партньори. Тези, които са ни клели, желали гадости. Това, видяхте, влезна при Сатурн. Значи доста неправомерно направено. Така. Наказваме магиосниците, които са помагали на тези врагове, които са нарушили нашия сексуален живот и нашето сексуално щастие. И партньора ни не желае, или ние не желаем партньора, нямаме секс, караме се. Не можем да постигнем разбирателство и мир. Наказани са магиосниците, които са помагали да бъде повреден сексуалния живот на мен и на всички, които ме слушат. Виждате ли? Сатурн се зае. Така. Така. Сега унищожаваме всички врагове, които са навредили на нашето семейно щастие, по какъвто и да било начин. И заради тях в нашия дом няма любов, няма разбирателство, няма пари, нямаме мъж, който да ни обича, или имаме, но той се държи лошо с нас, или ние с него. Унищожаваме всички врагове, които са унищожили нашето семейно щастие, примахваме последствията, обратката е необратима, тук има пак магично въздействие с практици и ние се освобождавам се аз и всички, които ме слушат от всички блокажи, препятствия, негативни въздействия, от всичко, което пречи да имам
аз и всички, които ме слушат, семейно щастие, красив, верен, богат и успешен съпруг, здрави, щастливи, красиви деца и успешни, и здрави, красиви, успешни, богати внуци. И в нашия дом, в моя дом и в дома на всички, които ме слушат, настъпва изобилие, радост, щастие, хармония, всички се обичаме, разбираме се, унищожават се всички причини за скандали, недоразумения, всички се уважаваме и се грижим един за друг. Така да бъде во веки веков. Амин. И във все времена до скончания света. Амин. Това е врага, който е навредил на нашите финансови потоци и материални блага. И затова и заради него ние работим, но не можем да получаваме нужните финанси, не ни плащат добре, прицакват ни, пилеят се пари, не идват, не ни плащат. Освобождаваме всички финансови канали. И вече всичко е чисто и свободно. Примахват всички блокажи, препятствия и негативни въздействия върху моите финансови канали и финансови потоци, както и всички, които са свързани с тези потоци. Това е любов, изобилие, радост. Освобождават се тези канали. И от днес нататък аз и всички, които ме слушат, имаме добри финанси, стабилни потоци, достойно заплащане, имаме толкова пари, колкото ни е нужно, примахват се депресиите, примахват се всички прегради към успеха в кариерата, парите текат с лекота към мен и всички, които ме слушат, по всякакви леки и комфортни за мен и всички, които ме слушат, начини и пътища от всички страни текат към мен и всички, които ме слушат, пари, финансови блага, материални придобивки. Така да бъде во веки веков. Амин. И до скончания света. Така. Това са всички врагове, които пречат на нашата кариера. Всички завистници, ненавистници, всички, които по всякакъв начин вредят и пречат ние да имаме щастлива кариера, да бъдем оценени и да израстваме. Унищожени са и ние сме свободни от днес нататък. Аз и всички, които ме слушат, имаме прекрасна кариера, много успехи, доволни и щастливи клиенти и началници, покровители, защитници. Където и да отидем, успеха е с нас, ние се реализираме, пълни сме с творчески идеи и получаваме нужното заплащане, нужната почет, ставаме известни и много успешни. Така да бъде във веки веков. Амин. И във все времена и до скончания свет. Амин. Това е врагът, който е вредил на моето здраве и на здравето на всички, които ме слушат. Това е емоционално, ментално, психическо, физическо и всички последствия от тази вреда се унищожават. Който има недъзи, също физически се унищожават. Видяхте ли тук? Има много негатив. Падна. Имало и магически въздействия за болести. За лудост, за депресии, за нещастие, за страдание. Такива въздействия има. Всичко е унищожено. И благодаря на Сатурн и всички сили, които сме призовали, ангели, архангели, които освободиха мен и всички, които ме слушат, всякакви въздействия върху моето здраве и здравето на хората, които ме слушат, от негативни влияния върху здравето, на менталното, емоционалното, психическото и физическото здраве. От днес нататък ние сме здрави, щастливи, хармонични, усмихнати, изчезват всички депресии, изчезват всички гняв, обида, травми, страхове, всичко изчезва и ние сме свободни и уравновесени. Така да бъде във веки веков и до скончания света. Амин. Амин, амин.
Това са магиосниците, които са помагали. Оп! Направо при Сатурн отидоха. Това е чудесно. Оп, падат. Тук е била доста сериозна работата. А може би много магиосници и силни, наказани са. Без значение от тяхния ранг. Практика, опит, заслуги. Сега плащат и са наказани за това, че са помагали на моите врагове и на враговете на всички, които ме слушат, да вредят на моето здраве, на здравето на всички, които ме слушат. Унищожени са магиосниците, колдуните, вещиците, всички видове практици, всички завистници, ненавистници, всички врагове, които са магичили познания или незнания срещу мен и всички, които ме слушат, са наказани. И моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, е свободно от тези врагове, от вредата, която са нанесли, от болестите и нашата система, моята система енергийна, тяло и телесна, и енергийната и телесна система на всички, които ме слушат, също се освобождава и пречиства. Тук се чистят всички наши негативни емоции, които сами сме произвели, и всички травми, които сме получили вследствие на страдания и болести. Така да бъде във веки веков. Амин. Благодарим на всички ангели, архангели, богове и лечители за лечението, което получавам аз и всички, които ме слушат. Това е врагът. Така, тъй като прекъсна, понеже нямаше място, това е врага, който е вредил на мен и на всички, които ме слушат, на красотата, магично или по какъвто и да било друг начин, с злоба, завист, унижение, манипулация. И благодарение на този враг, от неговия негатив, ние имаме излишни килограми, имаме лошо самочувствие, пъпки, питна и всякакви други комплекси. И странични, и неща, които пречат да бъдем красиви. Дали косата е окапала или е станала рядка. Всичката вреда, която ни е причинена от завистници, ненавистници, хора, които са ни поръчвали при практици и са нарушили нашата красота, се унищожават и се освобождаваме. Аз и всички, които ме слушат. Тук е имало магично въздействие също и много злоба. Виждате, тук е останало, не иска да гори. Има и старо, може да е родово. И от днес нататък ние сме красиви, стройни, в прекрасно самочувствие, чиста, гладка кожа, изчистват се пъпки, бръчки и всякакви брадавици. Всичко, което нарушава нашата хармония, цялост и красота, се унищожава. Тук е останало да изгорим. И врага прибира всичко, което ни е изпратил, всичко, което ни е желал, си го взима обратно, а ние сме красиви, магнетични, желани, в добро самочувствие. Така да бъде във веки веков. Амин. И наказваме магиосниците, които са помагали на врагове, на моите врагове и на враговете на всички, които ме слушат, да вредят на моята красота и на красотата на всички, които ме слушат. Магиосниците са наказани и справедливостта е възстановена, баланса. И повече нищо ни пречи на мен и на всички, които ме слушат, да бъдем красиви, щастливи, усмихнати, блестящи, да имаме перфектна кожа, да имаме прекрасна и перфектна коса, гъста, да имаме нежна и гладка кожа, да имаме блясъка, за който мечтаем, да изглеждаме и да се чувстваме добре и да се харесваме. Така да бъде във веки веков. Амин. И тук последно обхващаме всички врагове, известни и неизвестни, които сме пропуснали да споменем в целия ритуал. Изчистваме всякакъв негатив, любова, произхождение и природа.
Свободни сме от всичко, което дори не осъзнаваме. Свободни сме от всички негатив. Всичко, което не е наше, се заминава при собственика. И не сме го споменали. И последно, тук са основанията и слабите места в нашето пространство, чрез което прониква негатив. Тъй като какво правят тъмните магиосници, когато получат поръчка за вреда, те просто намират слабо място и го използват срещу нас. Няма вече основания, колкото и да търсят, каквото и да правят, не могат повече да вредят на мен и на тези, които ни слушат. И така, приключихме ритуала. Благодаря на всички богини, богове, висши сили, ангели, архангели, защитници за помощта на мен и всички, които ме слушаха. До нови срещи и успех на всички! Обичам ви! Чао!